Здравейте, приятели! Каня ви на една съдбовна среща тази сряда, 21 януари, в парк Хотел Москва от 19 часа. За да видите, че наистина това нещо ще промени живота ви, просто трябва да дойдете, да повярвате на мен. Всички мои приятели, които ми вярвате и досега, и винаги сте вярвали в мен, лично се обръщам към вас. Каня ви на тази среща. Елате да се запознаете с Ивелин Михайлов, с Стела Бобчева, Павел Стоименов и Кирил Гьорев, лично и на място. Има да ви кажат изключително интересни неща. Заедно, всички обединени българи, трябва да направим едни честни избори. Каня ви като майка, каня ви като човек, отдаден на кауза, човек, който с душа и сърце прави всичко, доброто наистина да се покаже най-накрая на този свят. И каня ви като фризьорка, една непримирима фризьорка. Някои ме знаят като много щур човек, такава съм и винаги ще остана такава. Непримирима съм, винаги съм се борила срещу несправедливостите и ще продължавам да го правя. Обръщам се към всички мои колеги, фризьори, маникюристи, педикюристи, хора, които давате душа и сърце за красотата. Елате, заповядайте, тази среща наистина ще бъде съдбовна. Каня ви и като човек, отдаден на една велика кауза, заедно с много хиляди българи, такива хора като мен, с чисти сърца и души, които се борят с зъби и ногти срещу статуквото и срещу цялата тази простащина, която е в държавата ни. Следваме Ивелин Михайлов, вярваме на Ивелин Михайлов, защото той с делата си през годините е показал всичко, каквото показва и сега, и много хора не го приемат, защото наистина Ивелин е съвсем различен от всички. И тук моите критици, които много често ме критикуват, за което съжалявам, но аз ще продължавам да го правя, защото това не е обожествяване. Ивелин не може да се побере в дума, две или три. За Ивелин могат да се кажат много думи, защото той с делото си е показал това, което е показал до тук. Хората не приемат Ивелин, критикуват Ивелин, защото просто моделът, който са заложили Борисов и Пеевски, от години е един модел наложен на мутри, на престъпници и на нечисти хора. Така че Ивелин е все едно човек от друг свят, само че Ивелин е човек от нашия свят, от сегашния свят, но хора като него просто са отритнати, отхвърлени и хулени, гонени и непризнавани. Около Ивелин винаги е имало и ще има предатели, за съжаление. Хора, които използват неговата смелост, неговата истина, хора, които по някакъв начин действат за собствени цели, се прислончват до Ивелин, но това е техния път. Както казват хората, както каза и Ивелин, и често го казва и го споменава, има грешка, има и прошка. Но аз ще добавя нещо от мен. Преди да има прошка, има покаяние. И най-вече, това е нашата борба. Да върнем човечността, да върнем ценностите, да върнем нещата, които сме загубили, а те са заложени много дълбоко в нас като хора. Така че 21 януари, сряда, 19 часа, парк Хотел Москва, зала Европа. Добре дошли всички!